Пианистката Антония Кирил Евгениева покорила много престижни сцени Шопенови композиции. Нека ви видим отново, моля ви аплодисменти за това нежно, прекрасно и емоционално изпълнение. Не случайно откриваме точно с изпълненията на Антония с Шопенови композиции, защото Шопен, може би знаете, има изключително важна роля в романа Самодива на Краси Зуркова, и не само Шопен, изобщо музиката. Музиката е това, което ни свърза и нас, мен и нея, но за това след малко. Здравейте! Много ми е драго да ви приветствам тук тази вечер. Аз съм Мариана Векилска и съм тук в качеството си не толкова на журналист, колкото като приятел и като съученичка на Краси от Първа английска гимназия. С нея сме споделяли много емоции, може би много си приличаме, но след малко повече за нея, от самата нея. Сега искам да добавя също, че много се гордея с това, което тя успя да направи и да постигне. Първо с това, че успя да напише такава прекрасна, увлекателна и магична книга, издадена от Harper Collins на английски, с изключителни отзиви, и от Egmont сега на български. Искам да поканя изпълнителния директор на издателство Egmont, госпожа Велизара Добрева. Заповядайте. Добър вечер на всички. Много ви благодаря, че сте тук с нас, за да можем да направим това събитие един истински празник. Много е трудно, когато имаш толкова много да кажеш, а толкова малко време, защото не искам да ви отекчавам, но ще се опитам да се справя, като се фокусирам върху трите неща, които са изключително важни за мен и искам да ги споделя с вас. Първото нещо е наистина лично, дълбоко, но ще си позволя да ви го кажа. Винаги съм вярвала, че четенето на книги е най-доброто средство да се преодоляват културните, етническите и други противоречия между хората. Когато четем книга, особено чужд автор, ние заживяваме с света му, с героите, и тогава придобиваме повече познания, ставаме по-съпричастни, ставаме по-толерантни. И това са изключително важни чувства, които все повече и повече губим в този глобален свят. Все по-глобални и все по-малко толерантни и съпричастни. Винаги съм била дълбоко убедена, че ние българите сме едни от най-толерантните към света извън пределите на България. И това го доказва и висотата, на която е преводната литература в България. Чужди автори излизат на българският пазар, на български език, буквално успоредно с тяхната премиера в народните им пазари. Но, за съжаление, това не е така обратно. Българските автори неистово се борят да минат границите на България. И простете ми, но не мога да го говоря спокойно. Това винаги ме изпълва с гняв и с негодование и с желание да променя нещо. Защото тези хора там зад границите, те трябва да научат повече за нас. Те трябва да станат съпричастни на това, което ние изживяваме. Трябва да са толерантни към нас. И книгите, българските книги са един начин за това. И защо споделям тези наистина дълбоки мои лични чувства? По една основна причина. Краси направи нещо невероятно. Тя прекрачи границите на България и книгата, тази великолепна, истински българска книга, излезе на един от най-големите световни пазари, още преди да е написана и издадена народният си език. И тук не мога да кажа нищо друго, освен да цитирам поетът. Това е прекрасно, нали? Това беше първото, на което държах. Ще се опитам да съм кратка. Второто много важно нещо за нас имам предвид екипът на издателството, е, че тази книга
имам предвид българското издание на книгата, не е преведено от английски език. То беше написано от Краси, отново, на български език, с уважение към българските читатели, за да не се пропусне нито нотка от чувствата, от всичко, което е вложила в тази книга. Да, забавихме се с издаването повече от година, но нито за секунда не съжаляваме за това. И считам, че е изключително важно. И последното, което искам да кажа. Ние започнахме цялостната работа и целият процес на подготовка на тази книга с много желание, много любов, влагайки цялата си издателска компетентност, чувства, страст, защото така сме научени да го правим. Но различното настъпи преди няколко дни, когато Краси кацна на летище София. От този момент до настоящият и ние гледаме с огромно чувство към следващите дни на предстоящото турне, целият екип на издателството преживява невероятни чувства. И то се дължи на изключителната доброта, топлина, интелигентност, позитивност и усмивката на Краси. И искам да завърша думите си с единственото, което екипът може да каже. Краси, благодарим! Велизара, аз ти благодаря за прекрасните, сърдечни, емоционални думи, които каза и за книгата, и за българската литература, и за самата Краси. Макар че си домакин, аз ти благодаря, позволи ми да те прегърна. Това, с което Краси пленява, наистина е, макар че тя от много дълго време не е в България, не се е прибирала в България, това, с което тя пленява, е, че тя остава в душата си българка. Остава така, когато съм я познавала, когато сме били на 15, на 16 и когато заедно, понеже казах в началото, че ни свързва музиката, заедно създадохме един мюзикъл, училищен мюзикъл, Котките, на английски. Краси, заповядай, защото дойде момента и ти да дойдеш на сцената. Та с този мюзикъл Котките, този мюзикъл Котките може би са свързани най-емоционалните ни моменти училищни и той ни свързва. Но да оставим Котките. Първо ще кажа нещо, че аз и Мариана бяхме единствените две бели котета, което сигурно има някакво значение, тъй като самодивите са също бели. Да, сега сме черно и червено. Но аз пък, щом като оставя на тема Котките, искам да те попитам, какво помниш от това време ти? Помня, че онова време до голяма степен ме формира като човек. Това започна още в детството ми в град Елена и след това продължи през тинейджърските ми години тук в София. Това, което винаги отговарям, когато ме питат как съм се научила да пиша, как съм се научила да бъда творец, аз казвам, че първо е трябвало да науча две неща. Едното е как да чувствам, защото според мен човек, който не чувства, не е истински творец. И това започна още в детството ми, от семейството, от града, в който израснах, след това тук в София. Една среда, която с годините ставаше все по-широка, не само от семейство към общество, а и от малък град към по-голям град. Но винаги бях заобиколена от хора, за които чувствата бяха основното нещо. Опорната точка, около която се гради всичко останало. Второто нещо като творец, преди да се научиш да пишеш или имаш какво да изразиш, трябва да се научиш да мислиш. И това също стана тук в България. Не си спомням дали
Светлана Овчарова ти преподаваше, но тя беше една от нашите учителки по литература. Аз имам и други, на които винаги ще съм благодарна. Но тя беше човека, който влезе една сутрин в класната стая, остави си кафето на масата. И това ми се запечатва в съзнанието и каза: когато пишете нещо, то трябва да е изненадващо, ново, оригинално. Иначе губите вашето време и моето. Така че и до ден днешен тези неща са останали в съзнанието ми, и особено когато трябваше зад океана аз да имам смелостта да изразявам каквото и да било на хора, които не познават нашата страна, нашата култура, нашия начин на мислене и най-вече нашата душевност. Тези неща са ме ръководили. Аз гледам на себе си като на едно малко къщче, което се е откъснало и е прелетяло там и трябва да се запази. И си успяла да се запазиш, защото каза преди секунди, че човек трябва да се научи да чувства и да изразява емоциите си. Как се справи с точно обратното, защото по-скоро в Америка е обратното наистина, трябва да обираш емоциите си и да не позволяваш те да надделяват. Определено, и това, което хората не разбират, е, че всъщност дори да имаш какво да убиваш от гледна точка на емоции, е нещо прекрасно. Значи за мен в тази обстановка там емоциите, независимо дали са положителни или отрицателни, фактът, че аз изпитвам нещо в сърцето си и в душата си, на мен всъщност ми дава надежда. Другите хора там много често ги разклаща, прави ги несигурни, докато при мен е точно обратното, стана опорна точка, защото това са моментите, в които аз усещах себе си. Човек, който не е машина, която работи или която си слага усмивката на лицето като маска, когато се движи сред материалистичното общество. Това бяха моментите, в които, въпреки че бях далеч от България, аз някакси се чувствах свързана, защото това ми напомняше как съм се чувствала тук, какъв човек съм била. Факта, че независимо дали уча или правя приятни неща в свободното си време, винаги душевността, начина да усещаш света около себе си, да му отговаряш така с пълната си душа, е било за мен основно нещо. Като каза да учиш Принстън и Харвард, история на изкуството и право, между другото, е завършила Краси, макар че тя си знае само колко е между другото. Мислех си, докато четях книгата, понеже твоята героиня Тея Славин изключително много ми напомня за теб в онези училищни години. Освен че е българка, тя е също толкова емоционална, също толкова упорита, не желая да се променя с цялото съзнание, че е ценна такава каквато е. Доколко е автобиографичен този роман? Почти изцяло, въпреки че той показва само началото на моята история. Тоест този пръв момент на сблъсък и главният въпрос, който аз имах за себе си и който всъщност много-много години по-късно усетих, че още не съм си отговорила, и като един от опитите да му отговоря, започнах да пиша книгата. И това е въпроса: до каква степен ти, когато попадаш в нова обстановка, трябва да се опиташ да се претопиш в нея, защото все пак в някаква степен от уважение към другата култура, която става твой, да не кажа нов дом, твой втори дом, трябва в някаква степен да видиш кое според теб е хубаво, да го приемеш, да се опиташ да свикнеш. Но по-важният въпрос е кое не искаш да изгубиш в себе си, кое е много различно от начина, по който тази друга култура и обстановка функционира, и всъщност как да го запазиш. Запазването е много трудно. За мен специално настройката към новите неща беше по-естествен процес. Също смятам, че защото ние българите по много причини, които няма нужда да ги изброявам, сме много адаптивни хора. Независимо какво ни е на душата, ние може да се нагодим към всякакви обстоятелства, трудни, лесни и т.н. Но да запазиш същността си, ценностите си, особено когато от всички страни ти казват, че това е погрешния начин, това е нещо наивно, детинско. И по принцип, когато ти си чужденец, комуникираш на друг език, на теб се гледа, как да кажа,
в Америка изпитват уважение към това нещо, но едновременно с това ти трябва с всяко изречение, което излиза от устата ти, да доказва, че ти си на това ниво, на което, нали, на тяхното. Така че това за мен беше основна цел и книгата до голяма степен ми помогна да пренамеря себе си, защото дори на този етап, когато започна да пиша 2009 година, не мога да кажа, че запазвах себе си толкова, доколкото бях усетила, че съм се изгубила и започнах отново да се намирам. Какво да пишеш на език, различен от майчиния ти? И то толкова образно, толкова богато, с цялото богатство на английски. След като се премине една езикова бариера, която всъщност ние до голяма степен я бяхме преминали още тук, в гимназията, но и след това там, аз се преминах с цената на много четене на английски език. След като се премине тази основна бариера и ти овладееш езика като изказ, осъзнаваш, че всъщност имаш едно огромно предимство. Дори не знам дали мога точно да го обясня, защото си дадох сметка за това така наскоро. Предимството е, че като чужденец ти мислиш, независимо какво казват хората. Аз когато пише книгата, не съм конструирала изреченията на български, след това да ги печатам на компютъра на английски. Аз ги мислех на английски, но процесът, който става подсъзнателно, е, че ти винаги си носиш така българския изказ, българския начин на мислене. Всяко нещо може да се каже с много думи и с малко думи. Аз предпочитам да го кажа с малко думи. Ние по принцип сме директни хора и така култа към сложна писменост, според мен не е най-правилният подход към литературата. Така че всъщност стила ми на писане, който американците много оценяват, за тях това е едно от най-хубавите неща в самодива. Тези неща са две. Едното е стила, другото естествено е това, че им отварям прозореца към нашия фолклор, както и към гръцките митове. Но стила, от началото, като пише книгата на английски, си мислех, че нали, просто аз го пиша изчистено, много упорито, като един скулптор. Го извайвам и махам всичко, което не е необходимо. Но сега, когато я пренаписвах на български, осъзнах, че всъщност част от този изказ, т.е. по-голямата част от причината той да им се струва толкова оригинален, е това, че той носи в себе си българския заряд и българските фрази. Някои хора, като отидат и живеят в чужбина няколко години и се връщат с акцент, позабравили български, доколко наистина е така, не знам, но ти от много години, над 10, изобщо не се беше прибирала в България. Аз лично ще си позволя да ти благодаря за това, че наистина си запазила музиката на езика, на български език в себе си, за това, че толкова образно, че толкова от сърце, че толкова дълбоко си пренаписала тази книга на български. И другото нещо, за което ти благодаря, наистина е, че отваряш, както ти каза, тази врата на чужденците, на Запада, на Америка, към малко познатите за тях фолклор, легенди, мистика, които са типични за България. Как всъщност ти хрумна да използваш легендата за самодивите и да преплетеш изобщо българския фолклор с старогръцките легенди? Аз винаги съм обичала приказките, фолклора, легендите, още от малка. Това са моите любими четива. И дори и до ден днешен много обичам да се пренасим в магически светове, колкото по някакси забързано и прозично става ежедневието толкова. И всъщност мисля, че много хора изпитват същото, както тук, така и в Америка. Човек има нужда от магия, има нужда да мечтае, има нужда да има някаква доза вълшебство в забързания си ден. Така че това е по-директният отговор на въпроса. Другия по-директен отговор на въпроса е, че беше крайно време в Америка вампирите малко да отстъпят на заден план, защото всички говориха само за това, нали, няма нужда да обяснявам колко прословути са те и не само в Америка, и по целия свят. Една от причините,
нашия фолклор, според мен, да бъде все още доста непознат. Не е толкова, че не се е писало, затова аз мисля, че особено в днешно време всеки може да отиде на интернет и да прочете информация. Причината е, че тази информация трябва да се поднесе първо по много достъпен начин. Но второ, дори и да се напише в увлекателен сюжет, за самотивите не може да се говори без да вкараш някаква доза мистика в самия език. Изобщо четенето на някаква история за самотивите, според мен, трябва да накара читателя да се почувства в някаква степен като участник в една мистерия, която за нас българите е много по-естествена. И реакцията на българските читатели, както и аз се надявах, но не знаех дали да го очаквам, е много интуитивна. Всеки човек всъщност усеща магия, която дори не винаги може да изрази с думи и аз не мога да обясня. Така че нашите митични същества са според мен много по-сложни и много по-дълбоко духовни. Затова може би ще отнеме малко повече време на западния свят да ги осмисли, да ги приеме и да ги почувства, защото те наистина трябва да бъдат почувствани, а не само разбрани. Като много по-сложни и много по-дълбоко духовни, между другото, ни описваш и нас, българите, съвсем дискретно, без да се налага и да величаеш българите, но споделяйки просто какво чувстваш, какво изпитваш, всъщност създаваш добър имидж на българите и на България и събуждаш любопитството, което също е много ценно и за което също трябва да се отчете заслугата ти. Каква съдба мечтаеш на Самодива, на твоята Самодива? Мечтая, значи, за България, за българския читател, мечтата ми до голяма степен вече се осъществила, защото аз го виждам, вече цяла седмица съм тук, имам доста срещи с читатели вече, предстоят ми още много, но аз виждам, че всички хора, сега може би има някакви изключения, но специално хората, с които аз съм имала така личен контакт през последните дни, те са усетили всичко, което съм искала да усетят. Казаха ми преди два дни нещо, което така ми се запечата в съзнанието и ще си го отнеса със себе си, особено когато продължавам да пиша. Казаха ми сутрин, когато се събудя, преди да си започна забързания ден и дори да си изпия кафето, първото нещо, което искам да направя, да прочета 2-3 страници от книгата ти, защото тя ми дава някакъв заряд. И аз се чувствам, това е фразата, която ми се запечата, чувствам се, че съм си взела своето за деня. Мога да започна да правя всичко, което трябва да правя. Много съм благодарна на жената, която ми го каза. И това беше мечтата ми, книгата така да бъде почувствана в България. Това е моята благодарност към българите. Подаръка, който аз исках да направя на хората тук и причината, вместо да започвам да пиша втора книга, толкова време да работя заедно с издателство Egmont, които ме чакаха и ми дадоха цялото време, което ми беше нужно, защото исках това да поднеса на българския читател. Мечтата ми за Самодива по света, в Америка, както и нали, където и да било другаде, е да помогне на хората да ги вдъхнови, да направят крачката между рационалното. Една от главите в книгата се казва «Скок отвъд рационалното». Мисля, че за всеки човек, и това древните гърци са го знаели, както сигурно и при нас, древните траки изобщо, много е важно винаги да пазиш в себе си способността да си интуитивен, да не мислиш само с разума си, а да усещаш. И тези две неща еднакво да ръководят начинът ти на живот, изборите, които взимаш всеки ден за каквото и да било. За нас е много по-лесно, на нас това ни е вродено, в нашето българско общество това е много по-прието. На Запад не е така.
И в днешно време полека се разчупва това нещо повече с източни философии, медитации и т.н. Но всъщност истинската мистика на цялото това нещо идва от тук, от нашите земи. За мен самата дори беше изненада и това е нещо, с което тепърво ми предстои да запозная читателите си, ако успея да го направя както трябва. Древногръцките мистерии, и всъщност те са древногръцки, но те са и наши български, тракийски, дионисиевите мистерии, както и орфеизма, са една много лична мистика за хората, която тогава е била използвана да им помага в живота, да бъде така най-висшето преживяване, което независимо какви трудности ти се предлагат от живота, те е водило напред и си знаел какъв е смисъл на съществуването ти тук на земята. Впоследствие те стават основата на християнството, не като религия и догма, като мистика. И оттам може да бъдат проследени чак до будизма. Но всъщност в Америка, въпреки че будистката философия е много разпространена, мисля, че почти никой не знае, че всъщност тя произлиза от тук. Добре, ние можем да си говорим без край. Без край. И аз искам да ви попитам вие. Вие имате ли въпроси към нея всъщност? Аз мога да дойда при някой от вас, който иска да попита нещо, да ви помогна с микрофон. Аз имам въпрос. Първо поздравления за вашата книга и успех. Благодаря. И въпросът ми е, вие казахте какво е отношението на българските читатели. Бихте ли споделили за отношението на американските читатели към книгата? Благодаря. Благодаря за въпроса. Американските читатели подходиха към моята книга по същия начин, по който американците подхождат към мен като човек и мисля, че те до голяма степен подхождат към не само към българското и към самодивите, а и към останалия свят. С много любопитство, в най-добрия смисъл на думата, чисто необременено любопитство. Тоест, за тях възможността, тъй като като цяло те не пътуват много по света, не говорят чужди езици, разбира се, изключения винаги има, но става въпрос мнозинството. И когато им се предостави един автентичен прозорец към света, те го оценяват страшно много и го приемат, както и мен ме приеха като чужденка, с много топлота, но най-вече с любопитство. Това е ключовата дума. Другата страна на монетата е всъщност, както и казах, те с много малки изключения не могат да направят духовната крачка. Тоест, те приемат историята като сюжет, като информация, като сблъсък на култури. Нали, нещо, което за мен не е най-голямото достоинство на книгата и то е вторично. Докато българският читател я възприема като енергия, като някаква рецепта лична, как да си набави магия, не само докато прелиства страниците на книгата конкретно, а и по принцип. Някои хора вече така живеят и за тях това е още едно напомняне, че има и други сродни души. Други хора може би са живяли така, след това ежедневието малко ги е потъпкало и те го намират сега отново. И то, според мен, на място, където не са го очаквали кой знае колко, защото въпреки заглавието на книгата, така през месеците, когато подготвяхме издаването и българския вариант на Самодива, мисля, че много хора бяха така меко казано скептични, тъй като аз от 93-та година живея в Америка и те очакваха това да е един роман с американска настройка. Здравейте! Поздравления за книгата. Аз съм един от малкото или многото български читатели, които въведохте в магията на Самодива. Благодаря! И
искам да попитам, тъй като оставихте книгата така малко или много с отворен финал, дали предстои продължение? Да. Радвам се да го кажа. Тоест, предстои продължение, ако Вселената го поиска и аз успея да предам на читателите това, което всъщност аз нося в себе си от 6 години вече, защото преди да напиша тази част от историята, което е само половината, аз видях цялата история в съзнанието си като на филм. И всъщност мита за Орфей, причината аз да напиша тази книга, и Мариана ме беше питала как се стигна до самодивите, но те за мен са свързани с мита за Орфей. Това са две неща, които винаги така съм носила във въображението си. И аз исках да занимавам читателите с един много интересен въпрос, поне за мен. Ако този мит, който ние считаме за древен, всъщност той не е древен, защото проблемите в митовете са вечни. Този мит, ако се вземе и се пренесе в една съвсем съвременна обстановка, и то не точно българска, а да кажа противоположната обстановка на българската, като ценности, като усещане за света. Какво би станало? И всички знаем, че Орфей всъщност се оказал прекалено слаб, т.е. дали е защото много е обичал Евридика или по някаква друга причина, има най-различни мнения. Но така или иначе, както често става в древногръцката митология, боговете надхитряват хората. И това, за което аз исках да пиша в книгата и което предстои, напиша втората част, е останалата част от мита за Орфей, това изпитание, на което е подложено сърцето му, и изобщо цялото му човешко същество в най-важния момент в живота му, това нещо да се разиграе с съвременните герои. И дали има начин хората да се обичат, защото мисля, че има едно нещо, което никой не може да отрече, това е колко много Орфей обича Евридика, но все пак нещо не му е достигнало. Дали има някакъв начин хората да се обичат, така че дори и боговете да не могат да ги надхитрят? И ако те са поставени на такова изпитание, всъщност да успеят. Благодаря за въпроса. Има ли някой желаш за още въпроси? Поздравление за книгата. Благодаря. Тук съм. Да. Първо две пожелания. Книгата да излезне и в Европа. Благодаря. И второто, това, което книгата като си е видяла на филм, значи да бъде и филмирана. И въпросът ми е, кой изпълнител те вдъхнови и чие изпълнение слуша, за да опишеш по този невероятен начин, уникален начин изпълнението на Шопен в края на книгата на Рис. Вълшебен въпрос. Попитаха ме, но мисля, че беше вчера, когато бяхме в Софийския университет, ми зададох въпрос, кой е любимия ми филм. И аз много обичам киното. Гледала съм хвилине филми, имам много любими филми, но те са, да речем, тук. И има един филм, който е нива на всички тях за мен специално. Това е филма Амадеус. И не непременно, защото става въпрос за Моцарт, аз харесвам музиката му, но както вече знаете, сърцето ми е на друго място. Заради начина, по който Салиери във филма говори за музика. От момента, в който аз гледах този филм за първи път, аз съм гледала безброй много пъти. За мен музиката се превърна в нещо, което може да се усети не само без думи, по-дионисиевски, а може да се опише и с думи. И за да се опише както трябва, както и всъщност, за да се опише каквото и да било както трябва, трябва първо да се почувства и след това трябва да се каже много директно.
Всяка дума си носи музика, заряд, магия. Тя трябва да е точната дума. И като казвам точна, може би за всеки човек това е различно, но когато аз го четях и когато го пишех, има думи, които лягат на сърцето. Когато ги комбинираш в изречение и то си има своята музика, изречението ляга на сърцето. Езика става прозрачен, ти усещаш, чуваш, не осъзнаваш, че всъщност четеш думи. Изпълнителят се казва Александър Таро. Той е французин и, както и аз, той е влюбен в музиката на Шопен. Той е невероятен творец. Имах щастието преди около година да го гледам на живо в Лос-Анджелес. Бях на такова разстояние от него, както сме сега с вас. Той не докосва клавишите, а ги гали. Нещо неописуемо е. И всъщност издателство Егмонт, може би точно по български духовен начин, до такава степен вложи сбора на сърцата на всички хора, които работят там в целия процес, че те прочетоха мислите ми. Преди много време, още докато пишех сама в стаята си вкъщи, бях споделила, мисля, че на Фейсбук, едно клипче от YouTube, тогава изобщо книгата не беше дори на американския пазар, на Александър Таро, където той свири точно това последно парче, което Рис в книгата свири, с което всъщност изразява безкрайно много, не искам да правя спойлери за хората, които още не са прочели книгата. И няколко дни преди да си дойда, Егмонт го намери, сподели го с читателите и аз почти се разплаках, когато го видях една вечер в Америка, още преди да си дойда тук. Истината обаче, и мисля, че до сега не съм го казвала, аз харесвах музиката на Таро, докато пишех книгата. Слушала съм я безкрайно много пъти, тъй като става въпрос в книгата за различния начин, по който тримата главни герои, пианисти свират нещо натиснах, може би. Аз трябваше да намеря музиканти на YouTube, които свират като единия, свират като другия. И в крайна сметка го описах, но го слушах само на диск. След като беше написано всичко това, намерих клипчето на Таро и се оказа, че той влиза в една стая, която е точно същото като тази, която аз съм описала в книгата. Не само това, ми по случайност, аз не вярвам в случайностите, смятам, че всичко в този живот е свързано и нищо не е случайно. В тази стая има два черни рояла и той свири на единия. Така че за тези, които вече са чели книгата, знаете какво означава това. Тези, които не сте, ако имате възможност да намерите клипчето, ще знаете и когато прочетете последната сцена. Благодаря за вълшебния въпрос. Понеже дамата пожела романът Самодива да бъде филмиран, той заслужава това наистина. Ще се получи грандиозно. В тази посока имаш ли нещо да кажеш, Краси? Чувала съм да казват и аз самата го казах, че най-хубавото нещо, което може да се случи на една книга, е да бъде превърната във филм. И днес за първи път при едно интервю тръгнах да го казвам и се спрях по средата, защото всъщност това е огромна грешка. Най-хубавото нещо, което може да се случи на една книга, е тя да бъде усетена от хората. Второто най-хубаво нещо, което идва веднага под първото, е да бъде направен филм. Така че това би било много добре. Естествено, за комерциалния успех на една книга, това е прекрасно. Но като всяко друго нещо, зависи кой го прави, как го прави. Една от нещата, които позволиха на книгата да бъде вълшебна според мен, беше, че докато я пишех, бях освободена от всякакви мисли за това колко пари ще донесе и дали въобще някога ще донесе, тъй като работех и като адвокат. Така че за мен беше много важно процеса да бъде абсолютно освободен от материални
мисли, а и книгата ми беше начин да се отдалеча максимално от материалния начин на живот. Така че в киното, доколкото знам поне, такъв лукс няма никога. Независимо дали филма го прави голямо студио или го прави правят го индивидуални хора, които не са обвързани. Така че това е един голям въпрос. Но при всички положения ще бъде чудесно. Може би хубаво да кажем, че има такъв проявен интерес. За сега това е добра стъпка в тази посока. Ми да приключим с въпросите, освен ако ти не искаш да добавиш нещо накрая. Това е опасно нещо да се каже на един писател, защото ние винаги имаме какво да добавим. Искам да добавя, че и в най-смелите си мечти не съм очаквала това, което се случи в България и се случва и продължава да се случва вече повече от седмица. И аз си мислех, че ще направя един подарък на българския читател. Но в крайна сметка се оказва, че е много по-голям подарък, който ми се направи на мен. Защото дори днес, тук сега, не мога да ви опиша, аз може би изглеждам много спокойна, не знам, но всъщност това е за мен незабравимо магическо усещане. Да бъда разбрана, и не само да бъда разбрана и усетена и почувствана, а и да го виждам лично, наживо. Така че за един творец, който като нас писателите, за разлика от други творци, създава изкуство сам в продължение на много дълго време и няма допир със света и може само да си въобразява или да се надява или да си мечтае как хората, за които го пише, защото никой не пише книга само за себе си и изобщо не я пише за себе си, след като веднъж си го видял и си го усетил, вече за мен този процес никога няма да бъде толкова страшен и толкова самотен и толкова някакси пълен със съмнение. От сега нататък вече ще знам за какво го правя. Благодаря на всички вас, благодаря на теб, че си тук, което за мен е... връщане в миналото по най-прекрасния начин и благодаря на Egmont, за които един писател може само да си мечтае. Когато Зари каза професионализъм, трябва да ви кажа, че това е много меко казано. Те ми създадоха дом с топлотата, отношението си. И това, между другото, е не само уважение към мен, като писателя, който е създал книгата, а това е също невероятно уважение и обич към читателите, защото те са хора, които издават книги с много любов. Един бизнес винаги е бизнес, но когато се прави с любов, той става магия. Така че благодаря. Да летиш ти пожелавам от тук нататък и занапред. Магия, каза Краси, и понеже магията е свързана така или иначе с нас, хората на Балканите, хората в България. Магията, легендите, музиката, танца, около което се врати всичко. Затова накрая, преди да отдели Краси време за автографи и за среща с всеки един от вас, един танц на детски танцов ансамбъл Балканджийче. Това са момичета, които са дошли специално от град Елена, родния град на Краси, за да изтанцуват танца на самодивите, разбира се. Искам да ви ги представя. Заповядайте на сцената. Те са с художественаководител Йорданка Гранчарова. Тази дама също заслужава да бъде поздравена. Това са Кристина, Николета, Михаела, Ина, Мирела, Василена, Емигюл, Десислава и Шафие в град Елена. Да се наследим изпълнението. Thank you.
чувате ли? Време за автографи сега. Който иска, може да заповяда при Краси. Thank you.